Според нас това е най-професионалното изложение в България. Идват хора, които знаят какво търсят и спокойно искат да го намерят. Идват даже и ученици и студенти. Ние това, което го предлагаме, е абсолютно достатъчно за тях. Ние имаме най-голямата гама от материали в света, тъй че при нас няма нещо, което някой да не може да го намери. Здравейте! В момента се намираме на щанда на фирма Майнинг. Ние сме един от най-редовните участници. От доста години предлагаме на българския пазар качествените изделия на германската марка Zargis. Тази година сме изключително доволни от изданието на архитектурно-строителна седмица 23. За мен лично това е едно от най-посещаваните изложения от практиката ни до сега. Здравейте! Казвам се Мартина Тонева и съм архитект, технически специалист към Knauf Insulation България. На изложението идваха различни видове клиенти, посетиха ни крайни клиенти, инвеститори, архитекти, проектанти също. Обсъдихме различни типове тематика по отношение на проектите, които те в момента проектират. Говорихме също и с строители по техните настоящи обекти. Имаше много крайни клиенти, които говориха също за техните къщи, топлоизолацията, която ще правят в къщите си, скатните покриви, които трябва да топлоизолират. Има също много интересни семинари, които в момента има в съседни зали по отношение на санирането на сгради, предстоящите проекти, които ще има. Благодаря. Здравейте, Николай Делчев се казвам, представител на Таро Клима. За поредна година сме на Интерекспо център, изложението, и сме много доволни. С много бизнес партньори се видяхме за пореден път и с нови бизнес партньори се запознахме. С много крайни клиенти. Въобще сме много очаровани за събитието и от семинарите, които предложиха колегите. Здравейте, аз съм Николай Вангелов, търговски директор на компания Екотерм Проект, град Хасково. Това, което е характерно в тази седмица по време на изложението, е значително големия интерес на различни целеви групи клиенти, като архитекти, проектанти, инженерингови фирми, консултантски компании, а също така и крайни клиенти. Ние искаме да продължим нашите усилия, за да насочим нашите клиенти в България, да ползват нашите услуги и за напред, за да може съответно да ползват енергоефективните решения на нашата компания чрез възобновяеми енергийни източници. Здравейте, ние сме от фирма Геовара. За нас е удоволствие да сме на Интерекспо център отново, на архитектурно-строителна седмица. За нас е важно и полезно да запознаем клиентите с новостите при технологиите, които са в строителството и геодезията, измервателни уреди, така че за наше удоволствие да продължим кооперирането и да доставяме услуги и оборудване на всички вас. До скоро! Здравейте, ние сме Софийската гимназия по строителство, архитектура и геодезия Христо Ботев и сме тук да покажем всички наши специалности и всичката информация относно училището. Тук сме представили както информация за отделните специалности, за кандидатстването, така и различни макети и декоративни пана, създадени от нашите ученици в извънкласните дейности. Аз съм Христо Щерев, управител на Конформа и Пролам, двете фирми, с които участваме на тази годишното изложение Строителна седмица и Архитектурна седмица в Интерекспо център. Изключително сме доволни от тази годишното събитие, което е организирано по перфектен начин. Създава възможност за контакти както между бизнеса, така и с крайни клиенти. Балансът е отличен. Много сме доволни от тази годишното изложение, защото беше наситено със събития, добри условия и възможности за нашите клиенти да ни посетят, да паркират и да видят нещата, които сме изложили тази година за тях. Показваме нови неща за пазара, обработваме широкоформатни греси ламина, които представяме за пръв път на българския пазар. Срещнахме много наши стари клиенти, много нови потенциални клиенти, както частни лица, интериорни дизайнери, архитекти, инвеститори. И надявам се, че ще разширим нашето участие и до година, защото гамата на продуктите, с които работи нашата компания, е изключително голям. И това ще даде, предполагам, нов тласък и други конкурентни компании, които ние ги насърчаваме да участват в изложението, защото това повишава интереса и на крайната публика да дойде на изложението. Ние всъщност участваме за първа година на това изложение, но сме особено очаровани от първо от посетителите, както и от нещата, които са представени тази година на това изложение. Особено приятно впечатление направи организацията от Експо центъра, за която искам да благодаря всъщност на организаторите. Това, което също ни допада много, са посетителите, които са основно интериорни дизайнери, архитекти и инвеститори.
както и различни предприемачи, основно в строителството. Определено успяхме да създадем много нови контакти тук и да се срещнем с правилната ни аудитория, която търсим и за която всъщност организирахме цялото това изложение. И въпреки, че реално решихме да участваме в доста кратък срок преди началото на самото изложение, се радвам, че успяхме да постигнем и това, което сме направили и да изградим този щанд. Обичаме да работим с интериорните дизайнери и да им даваме вдъхновение във всеки един от техните проекти, като също се опитваме да правим и с крайните клиенти, посещавайки ни във всеки един от нашите 11 шоурума в страната. Надяваме се да сме успели да предоставим това усещане и тук на нашия щанд, макар и да не е толкова голям. Се надяваме за следващите години да успеем да се включим с още нови интересни продукти. Здравейте, казвам се Мирослав Дончев, управител на Interpower. В Inter Expo Center сме заедно с нашите партньори от VTech и на нашия щанд представяме тяхната нова продуктова гама от продукти за изграждане на соларни системи. Щанда ни имаше голям интерес както от крайни потребители, така и от бизнес клиенти, които желаят да инсталират такива системи и да спестят от потреблението си за електроенергия. Интересът беше наистина много голям. Здравейте, казвам се Борислав Илиев и съм управител на фирма SixSolar Европа. Ние сме за първа година тук на изложението Green Energy в Inter Expo Center София. Запознахме се с много нови клиенти за малки и голями централи. Ние се занимаваме освен с изграждането и с дистрибуция на всякакъв вид компоненти за изграждане на фотоволтаични електроцентрали, включително соларни панели, конструкция, инвертори, кабели, конектори и така нататък. Благодаря. Здравейте, казвам се Ивайло Леков. Нашето дружество е Ивис Проектиране и Дизайн. Семейен бизнес, занимаваме се с архитектура. Създадени сме далечната 1989 година. За поредна година се намираме на архитектурно-строителна седмица, за което съм много доволен, че отново взимаме участие. Прекрасни експонати, добри клиенти, добри колеги. Успяхме да осъществим и нови, и стари добри контакти, срещи, забава и естествено професионален обмен на знания и опит. Здравейте, казвам се Петър Янков. Аз съм търговски представител за България на фирма Festool. Ние сме редовни изложители, вече над 8 години участваме на това изложение. Изключително сме доволни. Бих могъл да кажа, колкото и нескромно да звучи, че сме най-добре посетения щанд на изложението. Може би през нас минаха, да не кажа голяма дума, но над 1000 души. Самия екзоскелет съм го облякал на хора поне 150 пъти за 4 дни. Изключително доволни сме. Здравейте, казвам се Стоян Стоянов. Аз съм менеджер на отдела строителни инструменти и машини в Евромаркет. Ние сме една от най-големите изцяло търговски компании в България с над 800 служителя. Тук сме на изложението и представяме основните продукти за нашия отдел, които представляваме, които са свързани основно с строителството, всякаква фаза на строителството и всякакъв тип строителство. Това изложение беше супер за нас, понеже имаше страшно много клиенти, главно клиенти, които са B2B бизнес. Впечатленията ни са страхотни, организаторите са се справили добре и ние се постарахме да може да обърнем внимание на абсолютно всички клиенти, да ги консултираме така, че в последствие да улесним бизнеса им, каквото се опитваме да направим. Здравейте, казвам се Николай Георгиев, търговски представител от Makita България. На изложението представихме наши продукти, срещахме се с много клиенти, с много представители на бизнеса. За нас това беше едно чудесно представяне и имаме желание да участваме отново. Здравейте, аз съм Ралица Маринова, представител на термопомпени системи НИБЕ. Изключително доволни сме от изложението, за поредна година участваме. Клиентите са запознати с технологията, идват с готови въпроси и смятам, че ще бъде доста ползотворно това изложение за нас. Здравейте, ние сме Термомост и сме официален представител на Шок Австрия за България. Ексклузивно представяме продукциите на Шок за прекъсване на топлинни мостове в конструкции на сгради. За втора година сме на
изложението в Интерекспо център архитектурно-строителна седмица. Посетителите са от много широк спектър, както крайни клиенти, така и хора от бизнеса, строителни компании, проектанти, архитекти. В нашата сфера сделки се осъществяват по-рядко на такъв тип изложение. Предимно разговаряме с потенциални клиенти и осъществяваме по-тъпъл контакт с тях. Здравейте, казвам се Георг Петров и съм управител на фирма Re-Energy Engineering. Ние сме за поредна година на изложението. Тук можем да срещнем наши партньори и контрагенти, както и нови бъдещи клиенти. Фирма Re-Energy Engineering предлага геотермални системи с вертикални сондажи от затворен контур. Тази технология може да бъде използвана както за отопление и охлаждане, така и за топла вода. А освен това е едно съвременно и възможно решение на проблемите с енергийната сигурност, на проблемите с покачващите се цени на енергоисточниците и едно решение, което дава дълговечност и независимост на сградите. Благодаря. Здравейте, казвам се Иван Божилов и съм от фирма Polaris Product. Фирмата се занимава с осветление и с сухо строителство, две дивизии са. На това изложение се радваме на голям интерес от посетители, архитекти, дизайнери, проектанти. Даваме цялостни решения за осветление. Пропуснах някои семинари поради голямия интерес, който има на нашия щанд. Мебелни къщи Ралица. Виждате, 32 години вече на пазара за мебели. Искам да поздравя организаторите, които наистина са се постарали. Прекрасен колектив. Аз съм Владимир, това е колегата ми Калоян. Двамата работим във Велокс България, фирма от Дания, която се занимава с покривни прозорци и осветления. За поредна година сме участници в Българската архитектурно-строителна седмица и това, което виждате около нас е щанда, хората, интереса. Много сме доволни от изложението, показваме нови продукти, технологии и добре познати, разбира се, такива. Около нас, разбира се, има колеги от бранша и всички са много заети. Изложението е страхотно. Здравейте и от мен, аз съм Калоян. Наистина е много приятно и най-вече полезно това събитие, изложението архитектурно-строителна седмица. За 4 дни разговаряхме с наистина много хора, имаше от крайни клиенти, през архитекти, студенти и въобще много широка палитра от контакти, някои нови, някои стари, видяхме се с стари приятели, натрупахме нови приятели, така че за нас е удоволствие, благодарим на организаторите, създали са наистина добра организация. Okay, I'm Michael Sol from Germany and living in Vojvodinovo and we start with a new product, this is Rainbow Wood. The company is CTC Trading and we like the exhibition. We're the first time here and 100% we come back. Здравейте! Ние сме представители на фирма КТК ЕОД Пловдив със седалище Войводиново. Представяме на българския пазар за първи път нашите прекрасни маси от масивно дъждовно дърво, казва се дъждовно дърво, което идва от Индонезия и зададе вършен вид в Германия. За първи път сме на експозицията. Много ни харесва, ще бъдем със сигурност отново. Ще дойдем с нашите прекрасни продукти и се надяваме за по-голяма популярност. Благодаря ви! Здравейте на всички от щанда на Матраци Нани. Споделям своите впечатления от настоящото изложение като една много добра организация, един много добър микс от различни колеги от различни браншове и мога да кажа, че на посетителите проявяват в интерес на истината доста голям интерес към нашите продукти, за което и ние сме много доволни и щастливи. Представяме нашата гама от продукти в сферата на матраци, спални, които са наши нови изделия, съответно и дивани Нани. И благодаря за цялата организация, която беше осъществена. Здравейте, ние сме Камко. Камко е семейна фирма, занимаваща се с внос и дистрибуция на мебели висок, среден висок клас. Като при нас са изложени едни от основните артикули, които предлагаме, за да могат клиентите да видят както различни модели, така и тенденции и настроения в мебелното производство. От гледна точка на експото
Мисля, че срещнахме доста клиенти от гледна точка на крайни клиенти, от гледна точка на дизайнери, с които може да продължим партньорство за в бъдеще. Така че мисля, че за нас е едно успешно изложение. Благодарим. Здравейте, казвам се Любомир Стоянов, регионален представител на фирма Hexonic за Балкански полуостров. Изложител на Green Energy за първа година. През последните години бях посетител. Хареса ми самата организация и самите компании, които взимат участие. Тази година решихме с колегите да участваме директно. Направихме щанд с идеята да изложим нашите продукти. Участвахме и в конференцията, която доста приятно ме изненада професионалното отношение на организаторите. Също така приятно ме изненада и организацията на останалите семинари, които водят със себе си изключително много посетители, обвързани с нашата специалност, основно енергийната ефективност и зелената енергия. В началото започнах малко скептично към Погледнах малко скептично към самото изложение, защото са няколко изложения събрани на едно място, но точно това води със себе си изключително огромен брой посетители и с тях изключително огромен брой инвеститори и професионалисти в нашата сфера.